Политическите формации от 50-я парламент разчетоха по различен начин събитията в президентството. От Продължаваме промяната видяха в това разделение на властите в действие. Кирил Петков написа във Фейсбук. Певски проби Кожарева. Калин Стоянов се превърна в премиер за превзетата държава. Пример, извинете, за превзетата държава. Радев действа правилно, не избяга от отговорност и използва правомощията си по конституция. За, цитирам, пробиване на Кожарева написа по-рано Ивайло Мирчев от Демократична България и допълва. Певски уреди Калин Стоянов да бъде нейна номинация за вътрешен министър. Поредният зависим от Певски чиновник клекнал пред пачките и компроматите на Певски. Независимите депутати от ДПС, които бяха изключени или напуснаха парламентарната група и подкрепят Ахмед Доган, също изпратиха позиция. Те настояват съставът на служебното правителство да е без, цитирам, зависимости от Певски и още. Приемаме изразени от президента отказ да издаде указа за правителство на госпожа Кожарева с министър на вътрешните работи Калин Стоянов. От парламентарната група на движението за сега няма коментар. Коментари от лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов написа, че днес президентът е отказал да подпише указа заради сериозни съмнения за политическо овладяване в предложения кабинет. Затова трябвало да се помнят имената на тези, които, цитирам, промениха по най-срамен начин българската конституция. Христо Иванов, Кирил Петков, Асен Василев, Бойко Борисов и Делян Пески. Търсим коментар от всички формации в 50-тото народно събрание. Преди малко такъв дойде и от БСП, които искат свикване на председателски съвет в Народното събрание. БСП подкрепяме президента Радев за устояната принципна позиция. Видимо, господин Калин Стоянов създава напрежение в обществото. Тук не става въпрос за експертност, а по-скоро за една обществена реакция. В крайна сметка не може един човек, пък било той възлов министър, какъвто е вътрешния министър, да се превръща в препани камък за функционирането на цялата държава. Този парламент е напълно изчерпан, така че няма как този парламент да бъде резервуар на така наречената домова книга. Позицията на